Разтревожени русенци сигнализираха в социалните мрежи и медиите, че марихуана расте, забележете, на метри от дирекцията на полицията в града, и тъй като растенията са в градинката на подлеза пред сградата на МВР, това породи дискусия сред гражданите. Има ли изобщо борба с дрогата? Нашите екип отиде на място, за да разбере какво е растението. Наталия Йорданова тръгна по следите на това растение, което русенци имат опасението, че си истинска марихуана пред сградата на областната дирекция на МВР в Русе. Наталия, здравей, извинявай, че така с усмивка, обаче наистина звучи любопитно и в някакъв смисъл парадоксално. И дали всъщност това е било забелязано по-рано от служителите на МВР, или напротив, русенци сигнализират, защото са изключително наблюдателни и запознати. Лара, здравей. Всъщност и аз като теб така подходих с чувство за хумор към ситуацията, защото вчера разговарях с прес-центъра на МВР в Русета. Въпросът ми шеговито беше изпратен ли е отряд за борба с организирана престъпност или с наркотрафика, за да провери какво има тук в градинката. Но разбира се, също въпросът ми беше посрещната с чувство за хумор. Но може би да, някои от гражданите съвсем основателно са поставили този въпрос, и самата дискусия, от самата дискусия става ясно, че някой пък от русенци са наясно за какво става дума. Много ми се искаше да ви покажем ето на тези места, където в градинките е бил намерен така нареченият коноп или канабис, или не знам как да го нарека и аз, но вчера тези градинки бяха почистени, една така бърза реакция, може би по сигналите и на социалните мрежи. Сега аз съм поканила ландшафтен архитект Росица Върбанова е при нас, за да ни каже: госпожо Върбанова, имахме възможност с вас още вчера така да обсъдим, да дискутираме какво е растението тук. Според вас това марихуана, която може да се използва за цели, които са свързани с продукти с опияняващо въздействие. Такова ли е? Добро утро на зрителите. Моето мнение е, че това растение, което са забелязали тук гражданите, и по-точно гражданин, на който е споделил тая информация, е канабис сатива. Това е промишлен коноп, който се отглежда за много полезни вещества, и над 6000 продукта могат да се произведат от канабис сатива. Може ли да вметнем канапа, един от тези продукти? Канабиса, това е растение от семейство конопови. Канабиса бива 4 вида: сатива, индика, което е, от която се произвежда марихуаната, спонтане и кафаристаника, мисля, че беше четвъртия вид. Те всички са от род канабис, семейство конопови. Но това тук, което е било в градинката, пак казвам, нека да ориентираме и гражданите, може ли от него да се направи марихуана? Може ли да се извлече някакъв упойващ ефект от това растение? Първо мисля, че тези градинки са скоро направени, и в почвата, която е насипана, са попаднали семенца от канабис сатива. И промишления коноп, и мисля, че е трудно човек да се снабди с семенца от другия вид канабис. Разликата между двата вида на този род е, че в канабис сатива има от 2 до 10% тетрахидроканабиол, а в другия вид, който е всъщност с психотропно влияние, има от 25 до 49% от това вещество. Такова нищожно количество в диво растящия канабис, че не би могъл да се използва. Да. Такъв извод можем ли да направим? Да, според мен това е точният извод. Трудно е да... Също трябва да отбележим, разбира се, аз съм го прочела това нещо, не съм се интересувала до толкова от какво се произвежда, но
канабиса се, марихуаната всъщност се произвежда от женските съцветия на тези растения. Те са двудомни, мъжки, женски, мъжките цъфтят един месец преди женските. Това е просто наука. Не можем да кажем, че тук от 20-50 стръка е сензация. Мисля, че са случайно попаднали тук и няма основания за тревога. Радвам се, че доста русенци са подходили с хумор към този пост. Благодаря ви. Благодаря, госпожа Върбанова. Всъщност, ето, обяснихме по един и така леко практически начин каква е разликата между различните конопови растения, макар и тук в момента вече да не можем да покажем това, което е имало. Пак казвам, имаше явно заради сигналите и една бърза реакция за почистване на градинките, но така или иначе марихуана в центъра на Русе не расте. Благодаря ти, Наталия, за това включване, за тази информация. Над 50 000